Така, здравейте на всички от Beatbox. Днес ще играем Plants vs Zombies. Значи ето го, Adventure, Minigames. Всичко съм отключил, като съм взел сейф от интернет, нали, в YouTube. Така, може да си го намерите, нали, там в YouTube. Ако толкова искате, пишете коментари отдолу, ще ви го дам. От тук може да видите какво ще отключили: зомбита и растения, нали, оръжията. Ето. Включил съм абсолютно всички благодарение на този сейф и всички зомбита, естествено. Ето. Много ми е интересно какво прави. Така, от тук се поливат растенията, доколкото знам. От това са наградите, май. Това е шопът. Всичко е купено. И да, това още взето. Сега нека започваме. Отивате на Adventure, за да играете. Съжалявам, че ще почна от 1.4, но така се получи. Всяко ниво ще е разделено на епизоди. Така, може малко да ви лагите, като компа не ми е нослен. Скоро ще го апгрейдна споко. Така, сега да добавим растения. Кажем това. Pea Shooter, Sunflower, Cherry Bomb, Walnut, Snow Pea и още едно нещо. Time Squash. Добро оръжие, но не съм сигурен, че много ще ми трябва, но както и да е, нека почваме. Let's rock. Come. Ready, set, plant. Окей. Винаги почвайте с, нали, такива Sunflower, тъй като ви дават енергия. От тази енергия включите други растения. Омага, Epic Fail, няма значение. Нямам време за такива енергии. Към опс. Така ще направя. По-фаст. Сега. Това склаш рано още да използвам. Питате мен, към идеално. Айде. Всяко прави. Той много яко е още взето. Следете се, активира. Да следнем тази бичка. Окей. Сложим тук орех. И можем да започнем. Към ако съберем още енергия. Супер. Окей. Перфектно. Бам. Окей. Към. Още тук сега бързо трябва да защитим. Да, съжалявам, че говоря по-тихо, но съм болен. Беше там в следващия клип да говоря така, нали, по-силно. Виждате, всяко различно плант прави различни ефекти. Сега ще изкараме нещо друго. Да кажем ето това тук. Към ето. Горе трябва да защитим там. Склаш, хайде, не лошо да го използвам. То е много приятно и го пазете за накрая. Ако имате, разбира се. Но ако не на нас да съберете 3 такива, наистина. Просто го знам. То виждате, не е много лесно. Не е лесно всъщност. Там се стига обаче до друго ниво. Такъв звук е трудно се чува, поне при мен. При вас може да го чуете често, найдете. Зомбите дават някакви женски звуци там. Не знам какво говоря, забравете се последното. Не е време да писне брат. Опс, ще изкъпва върха. Не на значение, пак 50. 85 съм да. Камо, обжавам към Final Life. Не на значение, като мен. Към... Някакви да сойте. Рулера. Вижте как ги наредих. О, добре.
Виждате, това е брутално, като ви сега така. Сега аз използвам тук. Ще е на оръжие опс. Ето такова някакво. Те стана доста разбираемо. Като сте с напреднали оръжия, те зомбите са интересни с такива оръжия. Кам, нека спомням. Скоро ще изпълням черибо, да видите за какво става въпрос. Брутално е. Да ни пазя като за накрая, като е най-добре. Промен да. Виждам, че за какво става въпрос. Изкарвам ги с... О мага! Това беше епик фейл. Забравяйте го. Всички наблизо просто си почиват. И сега това, какво правя, ще ви покажа. Изкарвам поглед и бам! Невероятно. Доста ефективно, като за край. Или с по-напреднали зомбите. Там виждаме, че не е много лесно. Не е лесно, всъщност. Но защо казах, че не е лесно, честно. Просто сложи тук и намалех. Сега ще видите. Настъбавам се вече. Без как сложих Sunflower. Това беше грешка. Да, опс. Беше убил. Направих малка грешка. Завърнете там. Сложите още едно такова. Виждате, е интересна игра. На някой ще му е много тъпа, на друг пък може да му е интересно, не знам. Препоръчвам ви да изтеглите, има я в Замунда. Ето си, видите вече, знаете къде си игра. Нека и тук сложим такова и вече съм готов за Final Wave. Почвам да събирам само камера. Final Wave е ето това последното фактче, другото не е Final Wave. Не си мислите смисъл, че не лъчно. После стават по 3 фактчета. 4 мисля, че няма, не съм сигурен. Добре, 4 думи се събрахме. Това е едно от най-важните. Кам, това го използваме, хайде. Че не съм скоро. Добре, трябва да се върна за 4 думи, че не наближавам. Към края съм. 100, айде, още малко. Окей. Това е добре, идеално, че не знам. Сега ги имам и ще ми е лесно да ги убием. Очакваме с нетърпение краят. Ще се поставя въпрос. Кам, наближаваме. Бъдете готови с Cherry Bulls. Аз ще се заведя хубаво, че не мога да сложа друго оръжие. Не, само. Това е тук ще се оръжие. Добре, нека да започваме да спасяваме. Гледайте се. Вземем Cherry Bulls. Фак ще да сложи тук един плюс. Чакай да се намери. Защо ги е... защо викам се. Там те ще изклашнем. Това беше нивото. Благодаря, че гледахте този клип. Ако искате още такива, може да казвате. Все пак аз ще се направя, но няма значение. И да, до следващия път, където ще играем също ниво.